Здравейте, скъпи приятели! Поводът за днешната ни среща е отново желанието ни да послушаме заедно любими песни от любимият ни музикален стил. Убедена съм, че всички вие, които сега сте в домовете си пред телевизорите и гледате песни за душата, правите това именно от любов към жанра. Жанра на градските песни. За него милеем и него искаме да съхраним всички ние. Затова хайде и днес да прекараме полагащите ни се 30 минути в света на обичаните песни. Започваме с кратък видеообзор на днешното предаване. Днес първа в песни за душата ще пее Стефанка Тодорова от град Елин Пелин. След нейното изпълнение ще продължим с песните Целуниме и Някога, но не сега на дует Емоция от град Бяла, област Варна. Днес в песни за душата ще се радваме и на изпълненията на група за стари градски песни Мездрея от Мездра. Избраните заглавия от репертуара на състава са Анастасия и Катинар. В този брой на предаването ще чуем и Докато е младост в изпълнение на Кичка Сабова от Стара Загора. Накрая ще слушаме вокално-инструментален състав Божур от Търговище с песните Вероника и Моренита. Вече имате информация какво включва днешното издание на Песен за душата, затова сега е време за първите изпълнения. Днес, най-напред, заедно с Стефанка Тодорова от Елин Пелин, ще ви подарим една червена роза. Червена роза ще ти дам, да ме погледнеш в очите, за да си върна оня плам, който изгаряше душите. Тогава ти, тогава аз, в този ден, в този час, изпепеляваща прегръдка и огнена целувка на буйната ни страст. Изпепеляваща прегръдка и огнена целувка на буйната ни страст. Ще те целуна в зори, той както слънцето цветята, със своите утрини лъчи, със своите слънчеве позлата. Тогава ти, тогава аз, в този ден, в този час, изпепеляваща прегръдка и огнена целувка на буйната ни страст. Изпепеляваща прегръдка и огнена целувка на буйната ни страст. Ще ти дам да ме погледнеш в очите, за да си върна оня плам, който изгаряше душите. Тогава ти, тогава аз, в този ден, в този час, изпепеляваща прегръдка и огнена целувка на буйната ни страст.
белябаща прегрътка и огнена целувка на буйната ни страст. Вече сме на вълните на жанра и няма връщане назад. Чувството е прекрасно. Разполагаме и с време, и с песни. Сега ни предстои да се порадваме и на изпълнението на дует «Емоция» от град Бяла. Малко да бъда щастлива. Утре ти ще си вървиш, с мене ще се разделиш, но нали ще се завърнеш с пролета. Ще те чакам по звездите през дългите нощи, ще ги питам дали нежно обичаш ме още. И ще пея песента, и ще вярвам в любовта. Тя ще топли сърцето ми в дните на нашата раздяла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сърцето ни песен за нашата развяла. Ще звучи в сърцето ми песен за нашата развяла. Благодарим. Как да се сбогуваш с пролета? Има недолюбени толкова момичета, как да се простиш с младостта? Има недовършени толкова добри неща, как да се преселиш старостта? Има долбъчвите, толкова горчи пели, как да спреш пожара на кръвта? Някога в някой ден, пълен с късни жереби, пълен с късни жереби, с теб си ми тъга. И това ще стане, и това ще стане, някога, но не сега. Ще стане някога, но не сега. Ти
има неоткъснати толкова кукичета, как да се сбогуваш с пролета. Има недолюбени толкова момичета, как да се простиш с младостта. Има недовършени толкова добри неща, как да се преселиш старостта. Има долбъчвите толкова горчи пелин, как да спреш пожара на кръвта. Някога в някой ден пълен с късни жерави, пълен с късни жерави с песени тъга. И това ще стане, и това ще стане някога, но не сега. И това ще стане, и това ще стане някога, но не сега. Прекрасно звучи, нали? Останете сега с нас, защото има още какво да видите и чуете. Сега участие в предаването ще имат дамите и господата от групата за стари градски песни Мездрея. Следват две песни от класиката в жанра – Анастасия и Катинар. Yeah.
баща, трябва картинар. Картинара в нещо време нужен е за си. На езици много дълги трябва да виси. Картинара, кой не ползва, тук няма слон. Той курорта ще взема сигурно в затвор. Картинар, картинар, най-добър е цял. И за млад, и за стар трябва картинар. Картинар, картинар, най-добър е цял. И за млад, и за стар трябва картинар. Вижте всеки ден скандали и бето им знам. И по този начин моля аз съвет ще дам. За свекърви и за тъщи има чуден сяр. Незабавно им качете тежък картинар. Картинар, картинар, най-добър е цяр. И за млад, и за стар трябва картинар. Картинар, картинар, най-добър е цяр. И за млад, и за стар трябва картинар. Щом като имаш млада булка с огромен дар и желаеш ти вкъщи да си господар, то на път, когато тръгнеш даже на пазар, заключи вратата вкъщи с огромен картинар. Картинар, картинар, най-добър е цяр. И за млад, и за стар трябва картинар. Картинар, картинар, най-добър е цяр. И за млад, и за стар трябва картинар. И в следващите минути ще останем в класиката на жанра. Приятно ми е да обявя, че днес в Песни за душата ще слушаме и песента «Докато е младост» в великолепното изпълнение на уважаваната от екипа ни певица Кичка Савова. Чуйте! Oh,
Седми балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисария, България. 31 май, 4 юни 2018 година. Фолклорът на Балканите ще бъде представен от стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Носителят на гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2018 ще получи и чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! До тук в Песни за душата слушахме изпълнение на Стефанка Тодорова, дует Емоция, група за стари градски песни Мездрея и Кичка Савова. Сега е време да поставим финала на днешната ни среща с песните на вокално-инструментален състав Бужур от Търговище. Оставям ви да ги чуете от мен и от колегите, с които правим Песни за душата. Довиждане до следващата седмица! Всички лунгуваме и пеем за любовта. Щом засвирим
Ah.